Днес се отправяме към град Хасково, за да посетим най-високата в света статуя на Света Богородица с младенеца. Представлява издигаща се над града от височината на Младежкия хълм, статуя от полимербетон, насчитаната за покровителка на града Света Богородица с младенеца. Идея за паметника дава кмета на община Хасково, Георги Иванов, а изпълнители на проекта са Петю Александров, Никола Стоянов и колектив. Монументът е тържествено открит на празника Рождество Богородично на 8 септември 2003 година и осветен от митрополит Арсений. Паметникът е изграден в южните части на град Хасково, на възвишение, откъдето можете да видите чудна гледка над града и околията. До самата статуя има и чуден парк, а близо е и стадион Хасково. Символът не е избран случайно. Божията майка винаги се е считала за покровителка на града. Празникът Рождество Богородично, който се почита на 8 септември, е един от най-големите християнски празници. От 1993 година този ден е приет за празник на град Хасково. Скулптурата, висока 14 метра и тежаща 80 тона, стои върху 17-метров постамент, който отвътре представлява Параклис. С тази статуя през 2004 година градът влиза в раздел «Религия» на книгата на Гинес, като най-високата статуя на Богородица с младенеца. За сравнение, статуята на Христос в Рио де Жанейро е не много по-висока, 39,6 метра, заедно с пиедестала. Разликата между двете идва от височината на хълмовете, над които се издигат 710 метра за Рио, срещу не повече от 30 метра в Хасково. Това обаче не пречи на Богородица да се вижда от всяка точка на града, дори вечер. Напротив, тя е един от най-величествените паметници в България. Под краката й е изграден Параклисът, Рождество на Пресвета Богородица, в постамента, белязан от голям кръст над входа. От 2009 година монументът е част от 100 национални туристически обекта на България. Районът, където се намира монументът, е приятно място за разходки и отмора. Има изградени детски площадки и заведения за хранене. Дотам може да се стигне с автобус или автомобил, има безплатен паркинг за 2 автобуса и 10 коли. Община Хасково е спечелила проект, който цели да превърне пространството около монумента в максимално достъпно за хора в неравностойно положение. Не забравяйте да ни подкрепите, като се абонирате за канала и натиснете камбанката, за да сте винаги информирани за наличието на нови видеа. Коментирайте и споделяйте видеята, за да достигнем до повече хора, които да се умаят от красотата на България.